Здравейте, днеска съм Станилов и днеска ще покажа как да наредим купчето на Рубик. Първо трябва да наредите бялата страна. Ето е бялата. Но то за бялата страна се ориентирате сами как да стане. Извинявам се. Така. Стават ми тези двете. Те са някъде по цялото квадратче, да. Два пъти, един път. Да, ето вижте, първият ред не е нареден. Белият цвят не е нареден, сега ни остава първия ред. Как се нарежда? Ето как. Щом имаме две сини, значи трябва да докараме и това синьо. Как ще го докараме? Въртим. Нали трябва да го извадите. Да го заместите. И това тук да се върне. Ето го и другото. По същия начин. Не. Щом се съвпадат ъглите, значи тези трябва да докарате. Той по същия начин. Изваждаш, въртиш, изваждаш. Тук и другия. Въртим. И ето вече, както виждате, първият ред не е нареден. Сега ни остана да наредим втория. Как се нарежда? Първо винаги трябва да ги центрирате. Ето сега синьо под синьо. Ето сега този ъгъл синьо и оранжево се намира ето тук. Как ще го качим тук? Много лесно. Завъртаме на противоположно. Т.е. ако идваме тук, завъртаме на там. Ако трябва тук, завъртаме на там. Последния начин. Щом тук завъртаме на противоположната страна. Сваляме, въртим, дигаме, въртим, сваляме и връщаме. Така. Станаха ни. Извинявам се. Останаха ни това, този. Да, това са. Тези двата. Те са някъде по цялото купче. И да, ето го този ъгъл. Зелено-оранжево. Щом тук завъртаме на противоположната. Сваляме. Да, ето. Стана ни ето тези. Червено и синьо. Ето го. И завъртаме противоположната. Както виждате, вече втория ред е нареден. Сега. След като вече сте наредили втория ред, трябва да направите ето тук кръст. Как се прави? Сваляте средния, въртите, дигате. Връщате, дигате, въртите, сваляте, въртите, дигате. И ето това трябва да се получи или черта, или другия случай тук, тук и тук. Но трябва при всички случаи ето това. Щом го получите, пак същата формула. И вече се получи. Ето сега трябва ето тези да сдот на местата. Те са някъде на всякото. Ето сега, както примерно червено, зелено, оранжево и синьо. Щом под червеното има зелено, трябва това зелено да го преместим чак ей тук. Как ще го... там ще го закараме. Сваляме, въртим на два пъти, дигаме, въртим веднъж, връщаме и въртим. Ето сега, тук трябва да е червен. Ето го. Нали, щом тук имаме синьо, тук нямаме червено. А иначе тук имаме
Завъртаме тогава и правим същата формула, абсолютно същата. И ето станаха ни тези двете. И да. Сега. Как се наместват аглите? Аглите първо трябва да ги огледате и щом нямате, фащате така куба, че бялото да дойде отдолу, а жълтото да ви отгоре. И как става? Задигаме лявата страна, въртим наляво, дигаме дясната, въртим надясно, връщаме, сваляме, въртим наляво, сваляме, връщаме. Сега, ето го вече синьо и червено. Как трябва да го завъртим тук? Сваляме, въртим два пъти, дигаме, връщаме и ето. То сега ще се нареди. Ако не се получи от първия опит, същата формула пак я правите. И ето сега пак трябва това ето тук да дойде. Как ще го разменим? Ето как, същата формула. И ето. Два пъти. Един път. Щом? Това е 50%. Ето същата правим. Ето вече ни останаха тези двата ъгъла да ги наредим. Как ще ги навърнем? По същия начин. И така куба 2 е нареден. Също така искам да покажа как с едни как можете да направите ето това. Навсякъде и такива се получат. Сега ще ви обясня бавно как се прави. Фащате, няма значение от коя страна. Сваляте два пъти от едната, сваляте два пъти от тази и завъртате тук. Сваляте от нея два пъти и вече сте готови. Сега как да го оправим? Дигаме, нали, два пъти. Дигаме от тук два пъти. И после въртим. Сега ще ви покажа как ето тези да са по различен цвят. Тоест, една дума прозорче. Ето как. И завъртаме. И ето вече навсякъде виждате така. Сега, щом имаме оранжево, тук се прави следната формула. Сваляме. Айде, как беше? Да, ето как. Щом квадратчето въртите, че съответният цвят, т.е. ако е червено, завъртаме на тук, но на нас не трябва зелено. Ето го. Това е оранжево. Трябва да дойде тук. Как ще го разменим? Ето как. Т.е. как ще го правим? Завъртаме средното. Ето по този начин. Докато намерите бяло и го дигате. Това беше от мен. Ще правя и други клипове. Абонирайте се и давайте палец нагоре.